Добро утро се посвети у нас в 8 сутринта. Полицията продължава разследването на убийството, извършено в района на околовръстния път на София. 46-годишният Николай Дракополов беше прострелян в главата, докато чака на светофара на разклона при Симеоновско шосе. Стрелецът се издирва. Последна информация очакваме сега от репортерът ни на място Кристиян Гаров. Добро утро. Точно така. Продължава разследването, продължава и издирването на убиеца, застрелял 46-годишният Николай Дракополов снощи тук на булеварда Симеоновско шосе, където се намираме и в този момент. Очаква се по-късно днес да бъде извършен и втори оглед на место престъплението. Тук периметърът под моста все още, както виждате, остава отцепен, защото по данни на разследващите, по всяка вероятност, извършителят на това тежко криминално престъпление е изчакал жертвата тук под моста. Бил е маскиран, насочил се към автомобила, който е бил спрян на светофара на метри от тук, след което е произвел два изстрела, един е попаднал в главата на жертвата и всичко това се разиграло пред погледа на 11-годишно дете, което е стояло в колата на предната седалка на автомобила на жертвата. Детето за щастие невредимо. Това, което се знае, че се работи по всички версии, които имат разследващите, включително и за поръчково убийство. Собственик Николай Дракополов, също така можем да кажем, че е собственик на автокъща. Тепърва въпросите все още са прекалено много от отговорите, но очакваме по-късно през деня да стане ясно и да бъде дадена информация повече от разследващите органи. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Кристиян Гаров, за убийството в района околовръстното шосе на София. Централната избирателна комисия започва проверка на резултатите от парламентарните избори, която ще продължи най-късно до четвъртък, 8 април. Тогава трябва да бъдат обявени официално окончателните проценти, които събират 6-те партии и коалиции в 45-тото народно събрание. При 100% обработени протоколи, това са ГЕРБ, Има такъв народ, БСП, ДПС, Демократична България и Изправи се, мутри вън. Извън парламента остават ВМРО и коалицията Волен ФСБ. До края на тази седмица ще бъдат ясни и имената на новите депутати. След това най-късно до 4 май трябва да се проведе и първото заседание на новия парламент. И към здравната тема. 4004 са новите случаи на коронавирус в страната. Направени са 17576 теста. Това означава, че близо 23% са положителните проби. В болница са 10355 души. От тях 755 се нуждаят от интензивни грижи. Излекувани за последните 24 часа са 2759 души, а 132 са починали от болестта. През изминалия ден са били вакцинирани 9586 души. Така вече над 519600 са с поне една доза. Над 120 лекари са станали жертва на коронавируса от началото на пандемията у нас. В Световния ден на здравето в 12 часа с минута мълчание ще бъде почетена паметта на медиците, които загубиха живота си в битката с COVID-19. Ще бъдат пуснати и сирените на линейки в знак на почит. Изпитанията с ваксината на AstraZeneca върху деца в Великобритания временно бяха прекратени. От Оксфордският университет съобщават, че нямат притеснение относно безопасността на доброволците, но се изчаква окончателното решение на Европейската агенция по лекарствата за препарата. Ваксината на AstraZeneca продължава да среща противоречиви мнения, а от агенцията съобщиха, че имат нужда от още няколко дни, за да излязат с окончателна позиция, има ли пряка връзка между препарата и тромбозите при пълнолетни. Следващата емисия новини е точно в 9. Останете с деня, започва Христина Христова. Преди това обаче прогнозата за времето с Павлета Терзийска.